Здравейте, хора! В днешното видео ще играем Roblox и в него ще направим много хубава игра. И в нея като да видите, играм на мотор ще играем този път. Уиха! Уха-ха-ха! Уха-уха! Кажи! Не ще взема мотора без това. Така! Дай, бе, удари се пак! Не се тук, само да се прави така. Не идеше с силно. Така, да натискаме това и армия вземе. Да. Така. Къдаме? Синя, Опа, Ланка, да взимаме там, Да. Рампа, зелена. Как скажу? Как аплекс само. Ради, ще бъдем много. Видео, бе. Май гад. Не. Давай. Още малко не стана. Така бе. Матюра. Бом. Boys. Така. Качкаме. Чакай, това да изширя парката, не? Така не стартира. Така сега. Така спираме. Така. 3, 2, 1, старт. Тръгвам. Това така. Мале, как се ходи. Така ще ходи. Може да продължи. Мале. Мале, напротив се тяхна така. Майко! Давай! Ние сме! Добре! Майко! Така е! Мога да правиш флип с мотора. Ето един флип.
Oh, fiesta. Kakak. Mas kita nggak usah lawan. Kakak. Oh, oh. Betul. Oops, skacz kone. Kita sih ngetar gitu deh. Dalam. Oh, terus. Ay. Oh my god. Sudah. Oh. Nah, sudah. Let's go. Let's go. Saya just lepas. Kita baca karam sini. Oh, lah, mali. Stop. Balang. Sopka. Oh, bijak sekali. Peratura, be. Saya otak. Mama, baru ini kasar. Masuk dari hari sebentar. Kita mulai. Kita mau juga. Opa! Kakak. Yo, what's this? Oh! Yeah, kakak. Just let me get away. Let me stop her. Okay. Back this off. Back off. Start minute. Edu. Oh, that's bro. Kita sekarang Nih, betul.
şöyle bir kontaklıyorum. Tamam. Evet bastım. Gas kencang. Ini kenapa ya boys? Sama terus lanjut. Kam, terus sama terus Horok tabi de hayra savuşturucu boşuna ait.